Книгата Псалтир. Това е сборник, съставен от 150 еврейски поеми, песни и молитви от различни периоди в историята на Израил. Много от псалмите се приписват на цар Давид, конкретно 73, известен като талантлив текстописец и арфист. Но зад много от тези съчинения стоят и други автори. Някои са на Асаф, други са писани от синовете на Корей, други пък са дело на някои от хвалителите в храма. Сред авторите се нареждат дори Соломон и Моисей. А почти 1/3 от псалмите не се знае чие дело са. Много от тези песни са се изпълнявали от хористите в Йерусалимския храм, но сама по себе си книгата Псалтир не е замислена като песнарка. Известно време след изгнанието във Вавилон, тези древноеврейски творби са били събрани и внимателно подредени в познатия ни днес вид. Псалтирът е уникален по състав и послание, но това може и да ви обегне, ако не го четете последователно от начало до край. За да се ориентирате в структурата, обърнете внимание как завършва тази книга. Последните 5 псалома са наситени с възхвала за Израилевия Бог. Всеки от тях започва и завършва с фразата «Алилуя», което на древноеврейски език е призив да хвалим Божието име Яхве, тук съкратено просто като Ях. Тези 5 кратки поеми се съчетават помежду си по прекрасен начин и служат като завършек на цялата книга. Което пък повдига въпроса дали в текста няма и други подсказки за състава на Псалтира. Вероятно ви е правило впечатление, че в някои издания на Библията псалмите са групирани на големи раздели – 1, 2, 3, 4 и 5 книга. По този начин целият Псалтир има вътрешна подредба в 5 части. А последният псалом на всяка от първите 4 книги завършва с едно и също изречение, сякаш нарочно добавено от съставителите. Текстът гласи: «Благословен да е Израилевият Господ Бог от века и до века. Амин и амин». И така книгата има заключение, а съдържанието й е обособено в 5 големи раздела. Остава да се върнем в началото и да потърсим дали има и въведение. И какво откриваме? Първи и втори псалом се различават от следващите. Всички останали поеми в тази първа книга се свързват с Давид, докато авторът на тези 2 текста е неизвестен. Първи псалом изтъква колко блажен е човекът, който размишлява върху Тората, денонощно я чете с молитва и я изпълнява. Самата дума Тора просто означава учение, но се е наложила като обобщено наименование на 5 книги на Моисей в началото на Стария Завет. Изглежда тук думата се използва и в двете си значения, което обяснява и защо Псалтирът е разделен на 5 части. Този сборник сякаш ни се представя като една нова Тора. Той учи хората на Бога как да се молят, докато се стремят да изпълняват Божиите заповеди от първата Тора. Втори псалом ни връща към Божието обещание пред Давид от втора книга на царете, 7 глава. Един ден Месията ще се издигне като цар над цялото творение и ще изкорени всяко зло и всяка човешка надменност по земята. А в края на втори псалом виждаме как всички, които се доверяват на Месията, ще бъдат блаженни. Същата дума от началото на първи псалом. И така тези 2 уводни поеми показват как книгата Псалтир е замислена като сборник с молитви в подкрепа на Божиите хора, които се стремят вярно да изпълняват повеленията в Тората и очакват с надежда управлението на Месията. След това кратко въведение, постепенно виждаме как всяка от 5 книги на свой ред е изградена върху същите 2 водещи теми. Например, в средата на първа книга са вмъкнати няколко поеми от 15 до 24 псалом, които започват и завършват с призив за вярност към завета. В 16, 17 и 18 псалом Давид е представен като пример в това отношение. Той се обръща към Бога за избавление, а Бог го издига като цар. А после в огледалния набор от псалми, от 20 до 23, Давид вече е образ на идещия Месия, който един ден също ще издигне глас към небесата, а Бог ще го избави и ще го постави като цар над всички народи. А в средата на тази поредица е поставен 19-ти псалом, който възхвалява Бога за Тората. Та ето ги същите 2 теми от първи и втори псалом, осезаемо вплетени и в тези поеми.
Втората книга започва с две песни, изпълнени с надежда за завръщане в храма на Сионския хълм. Тази картина е израз на копнежа за идещото царство на Месията. А последният псалом в този раздел описва бъдещото управление на Месията цар над всички народи. Тази песен прекрасно съумява да преплете в поезия редица пророчески обещания за издигането на Месията. А в заключението се вижда как при управлението на този цар ще се изпълни древното обещание на Бога да благослови всички земни народи чрез дома на Авраам. Третата книга също завършва с песен за Божието обещание към Давид, но този път в светлината на Вавилонския плен. Поетът си спомня как Бог е казал, че никога няма да изостави рода на Давид. Но сега поради бунтовното отношение на Израил, царството е в упадък, а потомците на Давид са отведени в плен. И авторът вика към Бога с молитва да не забравя обещанието към Давид. Четвъртата книга подема тежката тема за изгнанието. Уводният псалом ни връща към корените на Израил с една молитва на Моисей. Също както на Синайската планина след случая с златния телец, той умолява Бога да покаже милост към Израил. В средата на четвърта книга има няколко песни, които известяват как Израилевият Господ Бог владее вселената като истински цар. А цялото творение, реки, хълмове, дървета, всичко ръкопляска и ликува в очакване на деня, когато Бог най-сетне ще установи своето праведно царство. Няколко песни в началото на петата книга изповядват как Бог чува вика на своите хора и замисля да издигне управник, който да порази злото и да узакони царството. Тук има два обособени сборника – песни за възхвала, думата на иврит е халео и песни за възкачване. Всеки от тях завършва с поема, посветена на идещото царство на Месията. Двата сборника подхранват читателите надежда за един бъдещ нов изход, когато Бог ще изкупи своите хора. А по средата между тях е поставен 119-ти псалом, най-дългият в книгата. Изготвен е като акростих. Всеки ред започва с поредна буква от древноеврейската азбука, а темата е колко дивна и ценна е Тората, като писано слово от Бога за нас. Та ето как отново виждаме същите две теми от първи и втори псалом за Тората и за Месията. И сега се връщаме към заключителните 5 поеми на Псалтира. В средата, 148 псалом, цялото творение се стича да пее на Израилевия Бог, който възвисява рог за своя народ. Тук думата рог е метафора. Представете си как бик издига рога си победоносно. С този образ започва и завършва песента на Анна от първа книга на царете, 2 глава, но освен това го срещаме и в Псалом 132. Рогът е символ на Месията цар, който един ден ще смаже злото по земята. Какъв завършек на тази изумителна книга! А ето сега и още нещо, което може и да ви обегне, освен ако не четете Псалтира последователно. Поемите в тази книга имат различни жанрове, но най-общо може да се каже, че спадат към две главни категории – песни с горест и песни с възхвала. В първите поетът изразява болка, смущение и дори гняв поради отвратителните неща, които се случват по лицето на земята или в неговото ежедневие. Тези псалми насочват вниманието към злините в нашия свят и призовават Бога да се намеси по някакъв начин. Има много такива псалми, а това ни подсказва нещо важно. Когато се сблъскаме с неправди и престъпления, имаме пълни основания да изпитваме горест и гняв. Сигурно ще забележите, че горестните псалми преобладават най-вече в първите 3 книги на Псалтира. Но ако се взрете, там ще намерите и песни на възхвала. Тези поеми са изпълнени с радост и тържество. Те насочват вниманието към красотата в този свят, разказват за изумителните дела на Бога и му отдават дължимата благодарност. Вероятно ще ви направи впечатление, че в 4 и 5 книга хвалебните песни са много повече от горестните, а кулминацията са 5 псалома с призиви Алилуя. Този преход от горест към радост има дълбок смисъл. Той говори за самото естество на молитвата. Ако наистина копнеем за царството на Месията, тази надежда ще поражда у нас безпокойство поради трагичното състояние на този свят и на собствения ни живот. А псалмите ни учат да оценяваме тази болка, понеже от нея има смисъл. Но наред с това библейската вяра гледа напред, към Божието обещание за идещото управление на Месията. И така,
Тората и Месията, горестта и възхвалата, вярата и надеждата. Ето това са главните теми в книгата Псалтир.